Да, снимах едно готино клипче там. Излизам от паркинга, където се къпах и тук до преди малко падна ми батерията и изключи. А обикновено като падне батерията, гледам, че се запаметят клипчетата. Сега не се запаметил. В момента с кабела зареждам го телефона. Обаче тако. Предишното клипче го няма. Много странно. Ница. Тук снимали сме много пъти, даже преди 2 седмици сигурно качих едно клипче, където кръстих. Жалко, че адреналина не се предава онлайн. Тук с една Скания, тя излезна още там от преди това. А, е то обично такова его и той влезна. Тук в тия двете ленти, крайните двете ляви, има забрана за камиони. Ето тук знака. Ама то пред мен е GP-то излезна. Ей, гледай каква машина. След 430 метра продължете направо. Как направо е наляво, трябва да завиеме тук. Продължете направо. Има 50, обаче и Джаки Паранот. И той накара, а то е малко камионче това. Ония с Ферарито, що влезна в най-дясна лента? Няма старо Ферари обаче. Както и старо Порше и... старо Бентли, старо Ролс Ройс. Абсолютно всеки един екземпляр има цена. И то цената цена. Докато е това Фиатче. Това между другото Фиат 500. Имаше една страшно интересна книга, спомени на една крадла. Чел съм я в... Абе, всъщност вече бех в Вилхен Пик май. Защото ми я даде една Тони Василева. Тя беше студентка международни икономически отношения. Аз си бех пиклю. Ама си бехме гаджета. И тако. Запознахме се в Алианс. Ходахме на английски. И Тони Василева ми беше дала тази книга, спомени на една крадла. И там тя се беше фанала тази крадлата с някакъв пич. И имаха Фиатче 500. Тия Фиат 500, те се произвеждат от 60-те години или от 50-те години, или от кога се произвежда Чинкуеченто. И то му игра шофьора тук. То му свирна. Сега и на мен ще ми играе шофьора, защото ще изпревари това. Ще ме накара да напия спирачки. Ама не, въздържа се, защото ме видя, че съм дълго време зад него. Тия по-новите смартчета някак си са по-мънички даже от по-старите. За какво ви разправях? Нищо не мога да сетя майната. Алианс Ривиера.
Тия Алианс са много силна компания, само че не обичат да плащат. Велара ми беше застрахован в Алианс. Мина сумати време. Превишавате ограничението на скоростта. Добре, Кариона, айде. Добре, вземи спри са. Завря се на лентата, където е за 30 км в час. Байра е много сериозен, между другото. То сега ще тръгна да изпреварва това май. В обратна посока има радар. Сега ще ми играе шофьорото, италянец. А, не. Знак тук, забранено изпреварването, има и камера, ама тя... А, гледаше баш в мене, ама... Все едно не ме е видял. Един лоджевит идва от Италия. Махнах му, ама той гледаше като зомбиран напред. Ало, фуел сервис. Това звъниш ти на устнафта вкъщи. Кой знае колко е било актуално това като услуга. Тук преди известно време стъчкуваха тия бензинджиите. И на много от бензиностанциите не продаваха гориво. Не, звъниш му на тоя. Отивано си вкъщи. Добре, бе. Нямам нерви да ви чакам. Превишавате ограничението на скоростта. Не ми знам, мога какво направя се.
Значи ченгията в огледалото виждат ли се? Не. Къде са нарисували камиончета тук по знаците? Големи са нещастници. И като настигнеш някакъв е такъв, къде си бъркав носа, докато кара, ти... Така. Сега ще го пусна това клипче да се качва, да се качи докато съм още във Франция, защото имам френски интернет бол. Колко коли карат зад камионите и със 70 км в час. Гле. Я свободен, славна птица в небеса. А, те поеше излизат тук. Съм се за камионите. Тия са такива дискриминатори. Вместо да кажат, аре пичове, карайте с колкото си искате, те са 70. Обаче отпада знака забранено изпреварването, обаче продължава да е 70. Нали, ако настигнеш някой, който кара с 50, мога го изпревариш с 70. Бандата, това клипче ще окръстим е как? Ница, примерно, Ница. Ай, весело.